Беше през май 1945 година, в края на войната, когато бях изпратена в състава на малка група лекари в току-що освободен нацистски концентрационен лагер, който се намираше вече на територията на самата Германия, недалеч от Вупертал, за оказване на спешна медицинска помощ на намиращите се там затворници. Хиляди хора от различни страни на Европа, много от които евреи по народност, бяха на границата на гладната смърт. На мнозина вече с нищо не можеше да се помогне. Така че въпреки лекарските усилия и подобреното хранене, ежедневно умираха десетки хора. За мен видяното в лагера се оказа по-лошо и от най-страшните преживявания на фронта. Тогава се запознах с странния Бил Коди. Това не беше истинското му име. Така бяха го нарекли за по-лесно американските войници. По произход беше полски евреин. От самото начало обаче, повече от всичко ме порази необяснимият факт, че в сравнение с всички останали затворници от лагера, повечето от които едва можеха да ходят, Бил Коди изглеждаше съвсем различно. Той ходеше изправен, очите му бяха светли и ясни, а енергията му беше неизчерпаема. А тъй като владееше 5 чужди езика и беше нещо като неофициален преводач в лагера, помощта му при подреждането на архивните дела и установяването на самоличността на живите и умрелите беше незаменима. Удивлението ми се засили още повече, когато се запознах с Бил в процеса на самата работа. Макар странният Бил да работеше по 15 или 16 часа дневно, при него не се забелязваха никакви признаци на умора, докато ние залитахме от изтощение. От него сияеше състрадание към затворените другари и неведнъж това сияние ми вдъхваше нови сили, когато куражът ми се изчерпваше. Накрая не можах да намеря никакво друго обяснение за необикновените физически и душевни сили у Бил Коди, освен предположението, че той, за разлика от всички други затворници, е в лагера съвсем отскоро. Какво беше изумлението ми, когато от документите на Бил Коди, съхранявани в лагерният архив, узнах, че той се намира в лагера вече цели 6 години. 6 дълги години той бе живял на същата гладна диета, като всички останали. Спал бе в същата зле проветрявана и пълна с всякакви болести барака. Това не бе породило в него никакви признаци на физически и душевни заболявания. Но още по-очудващо беше, че всяка група в лагера го смяташе за свой приятел. Точно към него се обръщаха лагерниците за решаване на всички спорове помежду им. Едва след като прекарах там няколко седмици, разбрах каква голяма ценност е това, че такъв човек се е намерил на едно място, където затворници от различни националности се мразеха почти толкова силно помежду си, колкото мразеха и немците. И винаги във всички най-остри конфликти и ситуации, които възникваха в лагера отново и отново и отново, можело да се види и чуе как странният Бил, обръщайки се към разума си, започнал да разговаря с всички хора, без значение от какви групи са, като им дава съвет да прощават един на друг. Доста дълго загадката на този необикновен човек оставаше неразрешима за мен, докато веднъж, най-после, той ми повери собствената си история. Това стана след като казах, че на хората, преминали през всички ужаси на лагера, е така трудно да прощават, защото мнозина са загубили членове от семейството си в лагера. Този кратък разказ за Бил Коди наистина принадлежи към най-удивителните човешки възможности за силата, която съдържаме на прошка вътре в нас, без значение от обстоятелствата или това, което ни се е случило. Ние живеехме в еврейската част на Варшава, започна бавно Бил. Съпругата ми, нашите две дъщери и още 3 момченца. Когато немците завзеха нашата улица, те ни изправиха пред къщата и откриха огън с картечница. Аз ги умолявах да ме оставят да умра заедно със своето семейство, но те ме чуха, че говоря на немски и ме причислиха към една от работните групи.
Той замълча, може би отново, виждаше пред себе си своята съпруга и петте си деца. После продължи. Тогава аз трябваше да взема решението. Да отвърна с омраза на войниците, които сториха това. Или не. Решението взех наистина лесно. Аз бях адвокат и в моята практика често виждах какво може да стори омразата с човешкия разум и тяло. Току-що омразата беше убила 6 човешки същества, които бяха за мен най-скъпото на този свят. Ето защо взех решението през целият си живот. Независимо дали това ще са няколко дни или много години, аз ще обичам всеки човек, когато срещна. Обичта към всеки човек. Това бе силата, която предпазила този човек от всички лишения и катарзиси на живота. Това бе силата и значението на прошката. Нещо на пръв поглед много клиширано. Нещо, което ние по презумпция всички си мислим, че сме изследвали, знаем достатъчно и затова предпочитаме да не говорим по тези теми. Защото на моменти ни се струва, че ще се превърнем като децата и отново ще сме едни ученици, защото не ни се е налагало от много години да застанем пред някого в очите и да му кажем: прощавам ти, приемам те, благодаря ти за това, което направи, защото ми показа къде аз бърках и благодарение на това, което стана, аз се превърнах в човека, който съм днес. И без теб и това, което направи, аз никога нямаше да мога да намеря своята вътрешна сила. Когато ние самите като хора успяваме да намираме баланса и еднаквият брой плюсове и минуси в абсолютно всяка една ситуация, колкото и тежка да е тя, колкото и негативна да изглежда, ужасна и плашеща в случая. Всички знаем за немските концлагери и нещата, които са се случвали и начинът, по който са изглеждали нещата по времето на Втората световна война и другите войни, но това не означава, че ние не можем отново да решаваме как да се държим за Бога с всичко, което ни се случва. И може да е отвратително, но отново, колкото и да е крайно, нашата усмивка зависи от нас. Нашето решение да простим и да продължим напред, за да не носим нечии чужди товари, зависи от нас. Нашето решение да продължим да се развиваме като хора, съзнателни умове, зависи от нас. Нашето решение как да се обърнем към тези, които нараняват на пръв поглед другите, зависи от нас. Запомнете, че никой никога не прави нещо без да има конкретна причина. И може да е най-на пръв поглед ужасяващото нещо, но зад него да строи една непоискана прошка. Силата да прощаваме, силата да можем да продължим напред е това, което ни прави толкова издръжливи като цивилизация, като хора. Това е едно от качествата, които всеки един от нас съдържа и колкото повече го проверява и влиза в този свят на прошката, на любовта и на това да продължаваме напред с усмивка, независимо от това, което ни се случва, толкова повече оформя характера на един от тези, които не се страхуват да са уязвими, да признаят това, което им се случва, но да покажат тази сила в името на всички останали. Това е първият епизод на Мъдрости от вековете. От няколко месеца насам бяхме оставили за малко тази серия. Не знам дали ви е липсвало или не, кажете в коментарите, но аз лично се чувствам много специално в този формат. Той е много по-различен, вие го усещате, защото тук говорим за истинските неща от живота, които ни докосват, макар чрез на пръв поглед повърхностни, мъдри притчи, клиширани истории. Обаче, ако им дадем един нов прочит, наистина можем да намерим себе си там. Напишете долу в коментарите дали бихте искали по-често да възобновим Мъдрости от вековете и отново да бъде всяка седмица. За мен е огромно удоволствие. Знаете, ако имате конкретни истории или разкази, дори ваши лични такива, които не са
известни на широката публика, може да ги пратите на имейла отдолу в описанието или да ги споделите като коментар. С радост бих ги включил в предаването, защото няма значение откъде е дадена история, има значение какво тя носи със себе си и какъв е нейният завет, какво е нейното послание, защо е била написана по този начин, какво е искала да ни предаде, за да можем ние да приемем и да предадем нататък. Благодаря ви! Бъдете много здрави и до след един миг.